Здравейте! Днес ще сготвим крем супа от моркови. Необходимите продукти са моркови, масло, лук, чесън, кориандър, кимьон, сол, куркума, черен пипер, бульон. Слагаме 30 грама масло. Чакаме го да се разтопи хубаво, след което прибавяме лука. Може да е към 3 глави лук. Прибавяме лука. Чакаме го да се изпържи. След като изпържихме лука до бял, слагаме морковите. След морковите, след 2-3 минути се прибавя чесънът, за да може и той да се задуши. През това време мисля да се направя бульона. В случая го загрявам с вряла вода от кана. Бъркаме морковите и лука още. Сега прибавяме и чесъна и го разбъркваме. Малко ми се изплатява камерата от готвенето, ама след като морковите бяха готови и задушени, прибавяхме бульона. Ето, добавям другата част. Сега бъркаме и оставяме, докато морковите хубаво умекнат. В супата прибавихме около половин килограм моркови, 3 глави лук, както казах, 2 скелетки чесън. В случая аз сложих маслото и запържих, около 30 грама масло сложих и запържих с него чесън на лука, морковите. И сега бъркам, за да може да се прибавяме около 1/4 куркума, около 1/3, 1/4 черен пипер, 1/4 кимьон и 1/4 кориандър. След което това го разбъркваме и оставяме го да заври, докато умекнат хубаво морковите. Може подправките да се прибавят и с чесъна след 2-3 минути, като се сложат, но в случая аз ги прибавям сега. Прибавяме сол на вкус, в зависимост кой както хареса. В случая на мен толкова сол ми стига. След като сме изкарали супата, вече я пасираме. След пасирането, това е крайният резултат. Бон апетит! Може също така да си я подправите отгоре с магданоз или някаква друга подправка за окраса. В случая аз не искам.